подкрепата на Rovitex, част от MKM Group. В предаването има продуктово позициониране. Здравейте, уважаеми зрители! Акцента на отминаващата седмица е спечелената купа на България по футбол от ЦСКА. За първи път отбор от В група ликува с този трофей. Другата интересна тема е какво е бъдещето пред футболния клуб Дунав Русе. Гост предаването ще бъде президента на клуба доктор Симеон Симеонов. Ето и останалите теми в днешното предаване «Спорта отблизо». Напуска ли Дунав Русе президента на клуба доктор Симеон Симеонов? Интервю с вратара на новия член на елитната ни група Мартин Луков. ЦСКА ликува с Купата на България. Националите по футбол преди турнето в Япония. Приста Къп, кой спечели тенис турнира в Русе? Адреналин и емоции на летището край Штръклево. С подкрепата на Rovitex, част от MKM Group. Уважаеми зрители, в студиото сме с президента на футболния клуб Дунав Русе, доктор Симеон Симеонов. Здравейте, господин Симеонов. Благодаря ви, че приехте поканата. Добре. Не гостувате в нашето предаване. Поводът да сте тук е появилата се информация, че напускате поста на президент на футболен клуб Дунав Русе. Вярно ли е това първо? Да. Кратко ясно. Наистина много кратко. Да. Няма нужда от много обяснения, защото веднага ще обясня каква ми е идеята. 6 години са достатъчно време да се изчерпи всеки. С идеи, с нерви, с финанси. За съжаление, общото събрание на футболния клуб са така футболисти, бивши на футболния клуб, мои много добри приятели, които винаги ще уважавам и ще обичам, с които на времето, малко предистория, като на майтап направим футболен клуб, заедно ние играхме в селските групи, включително и аз и те, и успяхме да се извоюваме право да влезем в В група. След това, като на майтап с юношите 92-а година, направихме отбора в В група. И така започна едно много сериозно приключение, което за радост на всички и моя огромна радост се увенча с успех и направихме нещо, което в нашия град не беше се случило. 25 няколко години. Да, 25 години, вече тая цифра я намазвам от споменаване. Но така ли иначе причупихме лошия период. И в един момент аз, да бъда честен, се оплаших. Оплаших се от предизвикателство това група, най-вече организационно и като финанси. На 9 юни свикваме общо събрание на клуба, на което ще си подам остапката, която в никакъв случай не е знак на демонстрация. Аз безкрайно благодаря на всички, които са ми помагали, защото това, което постигнахме, естествено не съм го постигнал сам. Постигнахме го с партньори, с приятели. Общината също не е помагала, в никакъв случай не искам да се кича сам със славите. Това беше плод на една коректна и дълга работа между много хора. Никой не е помогнал с много, всеки с каквото можеше, но на време и на място. И в крайна сметка ние успяхме да направим това. И сега, когато си подавам оставката, само да си кажа тезата, аз просто освобождавам мястото, за ако има желаеш, ако има човек с нови идеи, с много повече енергия от моята, с много повече финанси, естествено, защото аз съвсем не разполагам с това, което трябва да разполага един истински президент на футболен клуб. Нека да заповяда на моето място и така. Предварително искам да кажа, ако това нещо го гледат всички хора, с които съм говорил и които съм поканил в новото общо събрание, защото всички стари членове ще сподат оставките, понеже те никога с нищо повече не могат да помогнат на футболния клуб, освен с това, което са направили до момента. Още веднъж им благодаря, за да съм коректен към тях. Всички тези хора, аз ги извиках и ги поканих в общото събрание, за да направим една жива структура, защото за сега то беше един кух орган. Сблъскахме с проблемите няколко човека. Аз още веднъж безкрайно благодаря на всички, които са помагали, кой с каквото е можал, но сега трябва да дойдат хора, да стане много силен екип, много силен колектив. Казах няколко пъти, че аз ще остана в управителния съвет и ако ме изберат и предложат, естествено, и в общото събрание. И ще продължа да помагам с всичко, с което съм помагал до сега, даже ще се опитам да дам много повече от себе си. Но ако щете, приемете като вот на доверие, защото няма да подведа тези, които поканих, които им казах, дайте да се съберем, дайте да оцелем и в А група.
всеки да помага с контакти, с средства, с кой с каквото може, нали? Да търсим генерални спонсори, ако щете заедно да защитаваме идеята Дунав на стадиона, да идват хора, защото подчертавам го, станах банален. Нашия клуб може да оцелее само ако е пълен стадиона, ако продава фен артикули и ако имаме телевизионни права. Това е основна пирамида на нашето финансиране. Знаете ли, преди два месеца отново разговаряхме с вас тук в това студио и тогава заявихте, че Дунав не е готов за А-група. Отборът завърши първи, но като че ли проблемите останаха? Поне съм последователен, нали? Да, не съм казал предвидателен месец. През този период от два месеца, като че ли нищо хубаво не се случи, освен това, че отбора влезна в А-група. Защото тогава загаднахте, че вие няма да отговорите на критериите за стадион. Да. За осветление. Да. Добре, какво прави общината в този случай? За да бъда до край честен и в момента, за да ни лакейнича, аз трябва да кажа, че тя полага неимоверни усилия. В лицето на общинското ръководство водим непрекъснати разговори откъде да намерим финансиране за стадиона. Всички вероятно си мислят, че е много лесно общината и в частност господин кмета да извадят някакви средства от общинския бюджет, който е така един от големите за страната, защото Русе е град голям, който заслужава такъв бюджет най-вероятно. Но нещата не са така. Водили сме разговори с господин Стоилов. В никакъв случай общината не абдикира от проблема. Напротив, мъчи се всячески да го реши, но конюнктурата, ако щете, административната конюнктура е такава, че ние не можем в момента да направим стадиона. Имаме обещано финансиране от Министерството. Приоритетно сме получили потвърждение, че Русе и Варна са първите градове, където ще се отделят средства за стадионите, но факт е, че това все още го няма. Даже да дойдат тези средства, това е една дълга процедура, която ще отнеме поне, извинявам се за некомпетентността, но сигурно 2 месеца, може и 3 да са, идея нямам колко. И от тук нататък ние сме представени пред угрозата да не си играеме домакинските мачове тук. Сезирах Футболния съюз с много официални контакти, разговори и писма, ако щете сега пишем. Молим за разсрочка, да гарантираме, че ще почнем някакво решение по проблема, да ни разрешат да започнем мачовете сега на нашия терен. Той не е чак толкова лош, колкото се опитват да го изкарат. При него проблемите са в по-късната есен, защото тревата не е подходяща за този сезон. И в един момент, когато дори финансирането, ще намерим къде си играем мачовете домакинските на чуж стадион под найем, естествено, но ще имаме терен. Дунав в А-група не е толкова важно да ни спадне. Аз съм сигурен, че при какъвто да е формат, сега се спрягат няколко варианта, ходим по срещи, 12 или 14 отбора. Системите, които предлагат, са много интересни. Това е едно кратко отклонение, за което се извинявам. Аз съм сигурен, че Дунав няма да изпадне от А-група. Да, имам притеснение, че може да има и обратна така посока, моето виждане. Четах едно интервю, където казвате, че се притеснявате, обаче да не е боксова круша. Да, притеснявам се, нормално е. Няма разумен човек, който да ни мисли лошия вариант. Хубавия е ясен. Тръгва ни играта, победи, всичко е окей. Има го и лошия вариант. Да, има го и лошия. Така съм устроен, че мисля лошите варианти. Когато дойдат хубавите, съм подготвен за тях, всички са подготвени за хубавото. Аз съм за себе си. Вътрешното ми усещане е, че ние ще се представим добре, но за нас много по-важно е от тази група да излезем с направени бази, с направени терени. Факт е, че това всичко сега изведнъж се обърна срещу нас. В никакъв случай вината не е само на сегашното ръководство. В десетилетия напред никой нищо не е правил. И нещата са на този хал. Както насякъде. Да. Какво ще загуби Дунав, ако не играе домакинските си матчове на своя стадион? Пари. Колко? Авторитет. Много. При прогностична посещаемост около 6000 човека на матч и прогностична цена на билета, в никакъв случай не искам да казвам, че ще е така, дано да не им се извадят думите от контекста, да речем 8 или 10 лева, за всеки матч може би ще е различна, не сме заседавали още и нямаме такива решения, защото не знаем нито формата, нито какво ще се случва. Простата сметка показва, че приходите ни от матч ще бъдат между 50 и 70 хиляди лева. Два домакински матча са 140 хиляди лева на месец. Това е изключително сериозна цифра. Да, казвам добрия вариант. Най-вероятно посещаемостта ще е по-малка, може да стигне до 4-5 хиляди човека, но съм сигурен, че в първите мачове стадион ще е пълен и е изключително важно те да са в Русе. Просто, какво да кажа, Дунав ЦСКА за мен ще е първи матч. Домакински за мен ще е така голяма радост. Знаете, да използвам по-силна знаете ли, вие много разчитате на тези приходи от билети, но се видя колко зрители имаше миналата събота, когато отбора де-факто получи купата и златните медали.
Аз лично останах изненадан, че толкова малко зрители бяха дошли да видят отбора им, как отново се завръща в елита. Съгласен съм, аз също останах изключително неприятно изненадан, защото това е момент, който... Не се забравя, в смисъл цяла година тези момчета са се трудили и са вършили нещо, за което абсолютно накрая получават. Това трябваше да бъде едно уважение към отбора. Не искам да обвинявам публиката, естествено, аз нямам право да го правя това нещо, но лично аз, даже и да не съм футболен фен, това е нещо, което четвърт век не се е случило, пак се връщаме на тази цифра, да. Може да не се случи още четвърт. Така, да. На стадиона имаше хора, които не са били раждани, когато Дунав е бил в А група последния път. Така че за мен това беше едно преживяване, което всички трябваше да подкрепим. Това не мога да приема в нашето мислене на русенци. Ние сами не успеем да се гордеем и да уважаваме нещата, с които трябва да се гордеем. Казвам пак, концерт правят в града. Може да не гледам и да не слушам тая музика, но ще отида винаги да подкрепя събитието и мероприятието, защото всички неща стават с хора. Просто няма как да се случат нещата без това. Сега, знам, че отстрани е по-лесно, всеки казва, предпочитам по телевизията и така, окей, това е така, но Дунав и спорта, и футбола в частност в България са барометър за нивото, не само икономическото, за моралното състояние на жителите на един град. Нашето възпитание, и както в чужбина ходили са много хора на мачо, аз също съм ходил, 3 часа преди мача дядо, син и внук са на мача, на едно и също място пият бира, на едно и също място ядат кебапчета, влизат и пеят песните като един и ги знаят. Това е преживяване, това е уникално преживяване. Ние сами не си го подаряваме, няма кой да ни го подари. Там възпитанието е друго. Това е. Категорично това е. Споменахте категорично, че се оттегляте. Какво обаче би ви накарало да останете? Наистина в момента не мисля по тези въпроси и пак казвам, съжалявам, че прекалено много се преекспонира тая тема, защото не е важно толкова дали аз ще бъда президент на Дунав или някой друг. В Русия има много можещи умни хора. И моята оставка е по-скоро провокация към всички тях да се ангажират по някакъв начин с клуба. Никога няма да откажа на едно мислещо, на едно единно общо събрание, на хора, които всички са дунавци, тези, които съм поканил до един, идват винаги на мачовете и са дунавци, независимо в това в какво финансово състояние са. Ние не каним спонсори, ние каним дунавци в общо събрание. Хора, които да живеят част от денонощието с проблемите на футболния клуб. Колко пари са ви нужни, за да... Да е едно нормално съществуване на клуба в А група. 2 милиона лева. 2 милиона лева с всички разходи, които имаме по мачове, с заплати, премиите ще бъдат естествено по-големи, каквито са премиите на ниво А група за другите отбори. Няма как да обиждаме нашите футболисти. Това е, няколко пъти казвам тая цифра, това е един проектобюджет, който за сега така сме предвидили. Дано да сме били прави, нали? Колко процента до момента имате тези 2 милиона? Затрудняват има с този въпрос, но около 35-40. Най-лошият сценарий, който може да се случи за Дунав Русе? Който няма да се случи обаче, държа да го кажа. Да, това е... Най-лошият сценарий е да няма клуб. Но ви гарантирам, че в Русе има достойни хора, които ще се ангажират, че помогнат. И при едно такова общо събрание, това исках да кажа, при подкрепата, която очаквам от всички, никога няма да дебаркирам от проблема, но и затова ви казах, оставката е по-скоро като вот на доверие. Ако всички решат, че отново аз трябва да се нагърбя, аз мога да кажа естествено, окей, нямам проблем, правим го, но да, правим заедно. Да, и някой друг да помогне финансово, да, иначе няма да... Да, но това, значи, не искам да изглеждат нещата отстрани така, че аз издържам клуба, това не е така. Значи, помагат ми доста хора за клуба, казвам пак още веднъж им благодаря. Да, голяма част от бюджета подсигурявам аз, но аз не съм сам. Това, което постигнахме, го постигнахме доста хора.